Оста хора, аз съм Петю и днеска играем още една Skywars с The Hunger Gamer, т.е. неговото име там. Да. Ела, едно, бираш го. Абе, их само да имах поезан. Няма да... Ти започна ли да снимаш, бе? Да, Ой. че. Пах, ти човека ще ме запала. Това беше леко технично. Сериозно ли? Значи май нещо... Как ви се запалят по този начин? Видео, случайно да се намира някаква храна. Имам храна. И аз имам. Някаква броня да има, защото аз имам само една златна каска и малко... Също 100 чест. Супер! Окей, аз за малко... Ще малко афка. Къде си, бе? Чай да оправя нещо. Ей, че златни бутуши. Трябва да се затворя вратата в стая. Дадох ти златни бутуши. Ох. Ей, че един честплейт. Езе, точно това ми трябваше. Господ. Заповядай. А това куче тук лого ще го пусна. Иди! Разминах се, накусам. Смъртта. Сега ще го запаля той къде и прави нещо. Гори, бе! Ай! Запалих се. Гори! Гори! О, само да го видиш как гори сладко. Но много малко съм радал, пази ма. Аз и то също не съм сигурна. Умря! И му взех айтемите. Ама аз съм много малко. Отивам във водата, човек. Отивам във водата и ти. Къде си? Наблюдавам тук от най-голямата нинджа. Умря, нали? Не, Да, бе. не, бе. Да. Ела, ето тя е рангащи. Аз имам Diamond Sword. Аз имам айрангащ. Аз... Оф. Брат! Някакъв, който не е от нашата. Лош човек. Бягай! Аз бягам до уши. Добре, да. Мен ли ще гони от 103 човека? Само мен ще подгони. Ето, навидях и моста. Как нямам буко. Фак. Умръс ли? Не. От тук много уши, хора, много уши. Фак, лош. Човек, опитвам се да остана жив, обаче съм на 3 сърца и половина, т.е. на 2 сърца и половина. И малко... Знаеш... нямам никакви блокчета. Хора ще се свърши и умирам. Сучи. Фак. Добре, по този небрежен начин, 100 човека ме гонят, ще умрат по този начин. Окей, ще спете и това малко. На мен ме гонят също. Ох, слушалките ми падат. Може малко да се е чул гадост. Ай, човек, всички 4 човека ме гонят. Ама ти си двама тайран, може да ги убиеш. Паднах, умрях. Ще се видиш. Защо е? Значи хора, сори, че в рапса няма бутон за пауза. В момента търся по-хубава програма за снимане, защото мога да се настроя OBS-а. Аз трябва да си настроя бандикама, защото OBS-а нещо ми се прецака и не мога да работя с OBS. Признавам се. Чили Skywars. Окей, аз съм влизам с теб. 3. Чакай! Да, 3, 2, 1, влизай. Влезнах. И аз влезнах. И така сега ще минаваме джъмпа, който радно може да го мине. Сега ще ви покажа колко як джъмп има тук. Аз винаги го минавам първи, а Петю не може да го мине. Винаги пада. Какво не? Ето казах ви. Ето сега аз ще го мина първи. Защото съм първи. Нуп! Али. Знаеш колко съм добър. Напишете в коментарите сега, като изгледате клипа, напишете в коментарите кой е по-добър. Но и аз че аз, бе. Напишете, че аз съм по-добър, бе. Но и аз че съм аз, бе. Вярно, сега ще видиш.
5, 4, 3, 2, скачаме във вода. Скачай! Не успях. Ей, той е! Ей, там си е! Ето го, ето го. Петю! Хора! Винаги не спада тук някой пичаше да ми. О, броня. Хуба. Аз обичам. Имам пет. Искаш ли каска? Ярен, че спейт. Имам 5 диаманта. Аз имам един, не нямам. Случайно да се намерят панталони. И защото съм малко гол и някой постоянно тръба покрай мене и не го виждам талган. Спокойно, сега ще направя... Добре се мръдни. Сега човек прави кирка и ще прави на двамата даймонд брони скоро. Окей, аз тук ти от нашите ще ги ползвам и ще ги убивам, за да им взема майтовете. Тук има някакъв купай диаманти. Вот, то се зарови. Защо се зарови, пичава? Да, ще го изкопая, ще ми ползвам. Ще му пусна лава на главата. Той е бил в друго. И са хора. И така си играе Skywars. Фак. Добре. Добре. Не, човек. Точно сложих лавата и точно да я махна. Да, хора, може да се чува малко лошо. И затова чакайте малко. Да. Жакпот. Намерих жакпот. Хора, сега ще ви покажа нещо. Представете си, че се едно игра на Survival. Че аз съм Джонсона. Не. И това се много няма, тук това е мина. What the fuck? Диаманти! Колко много! Господ. И вие си тръгвате. Питата, баба! Хора, от сега нататък искам да наричате Петю, Пета, ТБГ. ТБГ. Какво ми слагаш лава, бе? Това е диаманти, бе! И ще дам и на теб, ще направя даймонд броня. Нима е лавата пада! Радо, да не оплескаш нещо. Пак пада, внимавай! Ще ти махна диамант. Имам 42 диаманта, бе. Не! Забравих за тази дупка. Трябваше да я заместя. Радо, накрая ще оплескаш нещо, диамантите си изгорят. Петю, съветвам те да не отваряш дали това кабел стон. И да, с 58 диаманта съм. Съветвам те да не... Радо, аре оставям да излезе! Чик! Вижте, вижте какво представляваш, бе. Ще бъдещето на... Ей, да не оплескаш нещо, че там такъв. Запали. Чик, на малко съм! Звъни ми телефона. Чай малко. Тафанар! Брат ми вика кътен. Умря ли човек? Да, умрях заради теб. Това е едно. Те откъде дойдоха, бе? Умираш! Браво, умря. Хора. Мисля, това не е всичко за този път. Да, защото много... Не забравяйте, че Радо е тапанар. Не, много малък се получа, много малък се получи. Не е вярно, хора. Петю сам си влезна в лавата. Не съм виновен. Да, какво не, той изобщо не ми пусна лавата. Да. Окей, това ще бъде всичко за този клип. Запомнете, че Радо е идиот. Трябва да се играе с него Майнкрафт.
Аз играя с него, защото той ме накара да играя. Sad face. Добре хора, аре, чао, защото клипа стана много фел. Да, бай, запомнете, че Радо е идиот.